Здравейте, приятели! В този видеоурок ще ви покажа как можем да създадем нови юзери, които да имат специфични права, т.е. да разширим функционалността, която е по подразбиране на WordPress за управление на юзерите. За целта се нуждаем от ето този плагин, който се казва User Role Editor. Този плагин позволява да редактираме ролите, които имаме налични и да създаваме нови. По този начин можем да имаме по-гъвкава администрация на нашия WordPress сайт, особено когато се налага да имаме множество потребители и не желаем всеки от тях да има достъп до абсолютно всичко, а по-точно искаме да създадем ограничен достъп до конкретни неща за всяка роля. В случая трябва да инсталираме този плагин. В момента ще инсталирам неговата безплатна версия. Ето я. И ще се спра на функционалността, която тя предоставя. Реално погледнато тя би могла да бъде повече от достатъчна за всеки един WordPress сайт, но вече ако желаете нещо по-детайлно, ще ви се наложи да закупите платената версия. Активирам плагина. Виждаме, че този плагин е инсталиран и активиран успешно. Нека сега да разгледаме неговите настройки. Тук реално погледнато имаме и генерални настройки. Виждате какво можем да изберем от тук. Тоест генералната настройка дава възможност да променим администраторската роля в User Role Editor-а. Тази отметка е желателно да я поставите, защото в противен случай ще виждате възможности за всяка една роля в техните технически наименования и може да не ви стане съвсем ясно какво точно редактирате. Докато чрез тази отметка вие ще виждате точно какви права давате на дадената роля. Ще ви стане ясно. Тази отметка не ви препоръчвам да я поставите, тъй като тези способности са deprecated и просто няма нужда от тях. Нека да запазим. Допълнителни модули. От тук може да промените, от Default Roles може да промените ролята под разбиране при създаване на нов юзър. А About съответно ви дава възможност да видите малко повече информация за плагина. И съответно, ако желаете, можете или да го закупите, или да направите дарение. Сега отиваме на Users и виждаме, че в Users се е появила нова секция, която се казва User Role Editor. Кликваме на нея. И виждаме, че можем да изберем от падащото меню всички налични роли, които имаме в момента без администратор, защото забранихме на този плагин да редактира администраторската роля. И в момента сме избрали Subscriber, но можем да изберем примерно Author, Contributor, Editor и да зададем необходимите промени. В случая виждате какви са основните налични способности за всяка роля. И виждате, че реално погледнат Subscriber-а може да чете това, което вече обясних в видеоурока за управление на потребители в WordPress, който публикува в плейлиста, представящ WordPress като система. Тази отметка прави същата роля като отметката от настройките на плагина. И само да ви покажа какво ще стане, ако премахна тази отметка. В момента виждате как са описани способностите за всяка роля, по-точно правата е. Вижте как изглеждат те, когато отметката я няма. Объркващо е, особено за начинаещи потребители, затова тази отметка старайте се винаги да бъде поставена. И така, след като стана ясно защо тази отметка е желателно да бъде оставена, нека сега да се спрем над въпросителните до всяка една от способностите. Това представлява линк към блог публикация, в която тази способност е описана в детайли и при желание от ваша страна вие може да прочетете малко повече информация. Това ще е полезно, особено ако в бъдеще ви се наложи да редактирате функционалността на ролите чрез въвеждане на код от ваша страна. В случая обаче няма да правим това. Най-важното нещо, което този плагин може да прави, е да създава нови роли. И нека точно да направим това в момента. Кликваме на Add Role. Тук трябва да въведем Role ID. То трябва да бъде написано по подобен начин. Примерно, ако новата роля ще се казва Sample Role,
ID-то и трябва да бъде нещо подобно. Display role name, това как ще бъде показана ролята в съответно в панела за управление на потребители, когато създавате нов потребител. И тази роля, когато я създадете в този вариант, ще бъде с нулеви способности, т.е. вие ще трябва да изберете какви права или способности може да има тя. Но ако искате да се да улесните тази процедура, може да направите копия на едно от съществуващите роли и реално погледнато просто да премахнете или да добавите отметки. В случая нека да направим копия на subscriber и виждаме, че новата роля sample role е създадена успешно. Тя вече се появява в падащото меню и е копия на subscriber, т.е. тя може да чете в момента. И нека сега да дадем възможност на тази роля, освен да чете, и да редактира публикации. За целта първо поставяме отметка на Edit Posts, което дава достъп до редакторите, визуалния и текстовия редактор, за публикациите. След което поставяме отметка тук, Edit Others Posts, което дава възможност на тази роля да редактира публикации, създадени от други потребители. Обновяваме чрез натискане на бутона Update, потвърждаваме и виждаме, че ролята е обновена. Сега връщаме се на Users и ето този тест Subscriber, да променим неговата роля на новата роля Sample Role. Избираме Change, след което виждаме, че този тест Subscriber вече е с новата роля. Сега ще се логна в този User. И виждам, че този юзър вече в дашборда има възможност да редактира публикации и така се получава, че може да редактира и коментари, защото коментарите са свързани с публикациите. Отивайки на пост, мога да видя публикациите създадени от администраторския ми акаунт и съответно, ако пожелая, мога да ги редактирам. Но мога да редактирам само единствено публикации, които са със статут драфт. Публикуваните вече публикации нямам възможност да ги редактирам. Същевременно обаче мога и да създавам нови публикации. Да, тук ми се напомня, че мога да използвам Distraction Free Writing. И така. Обърнете внимание, това е стандартния редактор, но в момента няма да се занимаваме с редактиране и създаване на нови публикации. Връщаме се в админ панела на администраторския акаунт. Сега, нека да върнем този юзър към роля subscriber само. След което да се върнем в User Role Editor, да изберем ролята, която създадохме и съответно да я изтрием. Но преди това само да спомена, че можем да я преименуваме, а от тук можем да добавяме нова способност. Способността трябва да бъде описана в определен синтаксис и съответно е желателно да се добави нов код, който да управлява тази способност. Но няма да се спрем в момента на това, то е за по-напреднали потребители. Можем също така да изберем тази роля за роля по подразбиране, а от тук можем да върнем настройките на тази роля, които са били запазени при създаването й. В случая обаче просто ще изтрием тази роля. Отново трябва да изберем нея, защото тук мога да изберем всички неизползвани роли. На случай не искам да изтрием само новата роля, която създахме. Даваме Delete, потвърждаваме. Ролята е изтрита. Тя вече не е налична тук. С това реално погледнато вече разбирате как може да управлявате по-гъвкаво потребителите на вашия WordPress сайт. И само да ви покажа на официалния сайт на плагина
каква е разликата между безплатната и платената версия. Реално погледнато, безплатната версия ви позволява да добавяте, редактирате и изтривате WordPress роли и способности. И второто нещо, което може да правите, е да добавяте и променяте настройките на потребителите, като им давате допълнителни роли и способности, т.е. това, което направихме преди малко с Sample Subscriber User, с което, реално погледнато, безплатната версия се изчерпва. За сметка на това, професионалната версия ви дава много повече възможности. Може да разгледате съответно какви са те. И ако прецените, че имате нужда от тях, съответно може да закупите този плъгин. На случай аз пак казвам, безплатната версия е повече от достатъчна, за да получите необходимата гъвкавост и така да управлявате вашите потребители. Надявам се този урок да ви е бил полезен, приятели. И съответно, ако имате въпроси, коментарите под него са на ваше разположение. Може да го споделите във вашите социални мрежи. Разбира се, до нови срещи!